Здравейте отново и добре дошли в канала ми. Аз съм Ангел и темата на днешното видео е училището и образованието като цяло. Ще си поговорим за учителите, за тяхната мисия и за отношението към тях, за учениците им, както и за наистина огромната роля на семейството в образованието. Останете до края на това видео, защото ще споделя няколко мои истории от училище, които смятам за интересни и поучителни. Само преди да започнем, бъдете сигурни, че сте се абонирали за канала с камбанката. Тя ще ви известява напълно всеки един път, когато качвам нещо ново. Освен това, може да натиснете палец нагоре на това видео и да го споделите в социалните мрежи или пък с приятели. По този начин ми помагате наистина много, за което ви благодаря. Нека да започваме. Приятно гледане! Нека погледнем историята. Българското възраждане започва с този човек и с тази книга. Първият период от възраждането е именно просветата. Хората осъзнават колко голяма роля имат светското образование и просветата за развитието на обществото. В домовете на Иван Вазов, Елин Пелин, Йордан Йовков и много други винаги е имало книги. Тези хора, които днес почитаме като най-големите имена в нашата литература, са израснали с ценностите знание и родолюбие. Ето още един пример. Бочо Петков, бащата на Христо Ботев, е бил даскал. По-късно самият Христо Ботев също става даскал. Певецът на българското село, Елин Пелин, казва, че ако любовта към книгата и интересът към литературата не се развие у един човек, още когато той е дете, то не може да се развие никога. Още в семейството трябва да създаде един облик на образованието, като нещо важно и полезно, а не като нещо ненужно и досадно, каквото е то в очите на много хора. Защото е вярно, че човек израства с ценности от малък. Ако в семейството се държи на знанието, детето ще се превърне в един интелигентен човек, който ще работи за благото на отечеството. Ако обаче в едно семейство на това какво се учи в училище не се обръща никакво внимание и дори не се и коментира, то детето ще порасне като един абсолютен непокист, който не се интересува от нищо друго, освен от личното си благоденствие. Разбирайте, от това да се нахрани и да се наспи. Наистина всичко зависи от средата. Много е важно нещата да се коментират и в семейството. Тук мога да дам пример с мен самия. Всеки ден, когато се прибирах от училище, вкъщи коментирахме как е минал денят ми, какво сме учили, какви задачи са ни дали и много други. Ще разкажа нещо. Беше някъде в началото или средата на 7 клас. В част по история. Доколкото си спомням, урокът беше за живота и делото на Васил Левски. На най-задния чин, едно момче си позволи на госта да се смее и да си прави нещо негово, без въобще да слуша какво се говори. Долу-горе си спомням и думите на госпожата към него. Твоето невежество не ти дава абсолютно никакво право да се подиграваш с паметта на тези хора. Защото те са дали животите си, за да можеш ти днес да се наричаш българин и да не се кажеш Али или Мехмед. Една нация, която не помни героите си, е обречена скоро да спре да съществува като нация. Има 3 задължителни неща, които трябва да съществуват, за да има една отделна националност. 3 стълба на националността. Това са език, история и вяра. 2 от тези 3 неща се изучават и в училище. И на тях трябва да се обръща специално внимание. Ние трябва да познаем много добре езика си. Желателно да използваме повече запетаите, когато пишем разни коментари из интернет. Освен това е наш дълг да пазим български език възможно най-чисто чуждици. Напоследък виждам изключително много ютубъри и инфлуенсъри, които използват страшно много чуждици, за всяка една от които има българска дума. Ние сами си изнасилваме езика. И какво става? Малките деца ги гледат и започват да ги копират. Литературата ни учи на живот. Тя ни дава едни готови модели на нравствените качества, които всеки един човек би трябвало да притежава. Тя ни кара да мислим критично и да можем да анализираме информацията. Учи ни как да представяме мнението си и да го подкрепяме с достатъчно факти и аргументи. Преди да започнем да изучаваме одата Опълченствена шипка на Иван Вазов, госпожата, знаейки, че се интересувам от история, ми даде задачата да се подготвя и преди началото на следващия час да разкажа за сраженията при Шипка. Аз с голямо удоволствие приех задачата, подготвих се и дори говорих малко по-дълго, отколкото трябваше. Много е важно винаги да се дава възможност за издава на учениците и всеки да може да се развива в това, в което е добър.
Историята от своя страна е изключително важна. Тя формира националното самосъзнание на един човек. Тя е причина за национална гордост. Историята може да ни учи, естествено, когато разглеждаме напълно безпристрастно. Трябва да се набляга наистина много на възрожденските ценности и особено на българския национален идеал. Нека не забравяме, че именно той е нещо, което обединява българите и ги окрилява в цели 5 войни. Важно е историята да се учи. Когато едно дете се възпитава в родолюбие, то ще се превърне в един буден и борбен човек, който винаги ще работи за благото на отечеството. Когато му се обясни, че неговите предци са били смели, горди и непримирими, то ще се стреми да стане като тях. Учителят трябва да дава напълно всичко от себе си в часовете и да се старае да свърши възможно най-добре своята работа, а именно да създаде едни мислещи и любознателни хора. От всяка една паралелка да излизат не 25 специалиста, ами 25 човека, с силни нравствени качества, които обичат знанието и са напълно готови да работят за доброто на България. Нашата учителка по история постоянно ни казваше: от вас искам да направя родолюбци. На първо място да обичате България. Едва след това всичко останало. Учител е държавотворна професия. Това е една от най-важните професии, които могат да съществуват. Защото учителите създават хора. Учителите създават хората, които в бъдеще ще градят България. Ще го кажа така. Плодовете на тази професия озряват след много време. И според вкуса на тези плодове може да се съди за свършената работа. Ето защо не трябва да се допускат некадърни хора, които да петнят името учител и да създават изключително погрешното мнение, че учителите нищичко не правят. Не е вярно. Истината е, че просто някои нищичко не правят. Но аз мисля, че огромната част от българските учители наистина обичат работата си. Точно тези хора трябва да бъдат много уважавани и ценени в обществото. Това беше от мен за днес. Ако видеото ви е харесало и ви е било интересно, оставете един палец нагоре в подкрепа и го споделете в социалните мрежи, за да може да достигне то до възможно най-много хора. Освен това, може да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпускате нито едно от следващите видеа, които ви готвя. А ако имате още малко време и искате да гледате нещо интересно, може да погледнете всички останали видеа в канала ми. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до следващия път!